с подкрепата на Национален фонд култура. Да научим буква Т. Това са главна и малка буква Т. О, здравейте! Това съм аз, Тигър. Ти. Гър. Тигър. Днес имам рожден ден. Ставам на 3. Еха, торта! Та. Пожелай си нещо! Пожелавам си подарък. За мен ли е? Какво ли има вътре? Топка! Топка. Сега ще напишеш ли твоята любима буква? Главна буквата е обърнато бастунче наляво, чертичка, обърнато бастунче надясно и ченгелче отгоре. Малка буквата е едно бастунче, две бастунчета и ченгелче. Браво, тигърче! Честит рожден ден! Благодаря! Най-хубавият ми рожден ден!